От днес, 1 юни 2020 година, се отваря нова глава в борбата с трансграничната престъпност. Това заяви заместник-председателят на Европейската комисия Вера Юрова, която заедно с еврокомисарите Йоханес Хан и Дидие Рейндърс присъстваха на официалния старт на Европейската прокуратура, която ще бъде базирана в Люксембург, знаете, уважаеми слушатели, и ще се ръководи от главния прокурор на Европейския съюз, румънката Лаура Кьовеши. Там беше и нашият кореспондент Ангелина Пискова, която имаше възможност да направи специално интервю за програма Хоризонт с Лаура Кьовеши. В това интервю разбрахме, че главният прокурор на Европейския съюз смята съвсем скоро да посети София, като разбира се това е свързано и с проблемът с неодобрените кандидатури на българските делегирани прокурори към офиса на Европейската прокуратура. За всичко това Ангелина Пискова разговаря в специалното интервю с Лаура Кьовеши за Хоризонт. Чуйте. Госпожо Кьовеши, отхвърлянето на кандидатурите на шестимата европейски прокурори от България ще усложни ли по някакъв начин работата на Европейската прокуратура? Не, както вече казах, ние започнахме работа и назначихме четирима делегирани прокурори в България, така че офисът ни там е действащ и може да започне работа. Очакваме обаче предложенията за тези шест позиции, които още не са попълнени. Какви бяха конкретните мотиви, поради които бяха отхвърлени тези шестима кандидати? We have our internal procedure. Ние си имаме вътрешни процедури и като се опираме на тях, трябва да проверим дали те отговарят на критериите за изборност. Има и други, като например опита, който кандидатите притежават, за да разследват финансови измами. В някои от случаите кандидатите нямаха прокурорски опит, за да изготвят обвинения или да правят пледуарии в съда. По някакъв начин свързвате ли на успеха на тези кандидати с офиса на главния прокурор в България? Не бих нарекла това неуспех. Процедурата в България се водеше според националните критерии. Ние пък следяхме нашите международни критерии и трябваше да приложим едни и същи правила за всички 22 страни. Не можем да правим отстъпки за никого. Колко време можете да изчакате за новите номинации на шестимата делегирани прокурори? Очаквам да получа предложенията. В тесен контакт сме с националните власти. Не знам дали те се започнат Почнали процедурата, но моя план е скоро да посетя София, където Европейската прокуратура има офис. Може би ще разбера повече подробности по време на визитата ми в България. Всъщност за това няма краен срок, но е хубаво да получим предложенията възможно най-бързо, за да сме напълно действащи. Има ли вече постъпили до вас конкретни случаи от България, които смятате да разгледате? We have only the statistics for the last year. Имаме само статистиките за последните години. Като се базирам на тях, мога да видя само броя на делата, но не сме гледали самите тях. На този етап не мога да ви дам повече подробности. Може би ще е възможно след определен период от време. Все пак, колко сигнали имате от България? Трябва да кажа, че получих някои оплаквания от България преди Европейската прокуратура да заработи и те бяха препратени до ОЛАФ и компетентните органи. Сега, след като започнем да работим, всяко частно лице или гражданин може да изпрати оплакване за всеки случай, който попадна под юрисдикцията на Европейската прокуратура тук в Люксембург или в офиса ни в България. Има големи очаквания сред гражданите в страната ни към Европейската прокуратура и лично към вас. Какво ще им кажете? Да вярват на Европейската прокуратура. Тя бе създадена, за да защитава по-добре парите на Европейския съюз и ние ще правим това. За нещо повече, Ангелина Пискова.